И какво става, че тук сме рапърите, ние ще ви донесем малко селски пич. Ние сме прота, аз Алекс тука, пламката е нупче и го хакваме на тука. Ние сме прота и ще ви бием. Най-накрая сме бием. И играем Survival Disaster, ще ги пукаме всички прота. Вдигайте си кеневчета, защото ще ви сложим бански в гъщчетата. Ще ви сложа хартийка в ухото, защото ще ви налапам пишките. И сега, прота, тук сме, да. Прота, сега. Алекс сме тука, ние ще ви сядваме. Прота, навръх тук сме прота. И сега, тук ще пукаме всички. Най-накрая сме прота и... Бай, приятелчета, това беше рапърът, мен беше рапърът Sapling BG, аз бях рапърът Jump Trop 56 и така, момчета, ще направим един скок за лайс и бай! Motherfucker bitches!